Днеска ще копаме малко. Така 5-6 минути, миналия път като снимах, докато копах, намерих 14 диаманта за 7 минути. Много хубаво нещо за много малко време. И сега ще видим дали ще изкарам същия късметка вчера. Това сега ще е трети епизод, трябваше да е четвърти. Без да искам епизода с многото диаманти. Малко без да искам го изтрих. И какво справим? Видим. Супер имам. Майко. Сега какво кажа? С нас сега живееше един човек. Един пич. Black Tiger. Добре, отново съм тук. Малко трябваше да спре епизода. Какво ще кажа? С нас живее още един човек, Black Tiger. Направихме резиденция. И така. Какво мисля, правим другите епизоди, ще ходим да копаме, ще правим глупости. Ще видим какво ще правим, защото и аз си нема представа. Какво ще правим? Сервера е горе да е пълен. Което е добре, защото преди рестарта имаше по 4 човека в сервера, което беше лошо. Направо ми се доревеше. Абе, нищо не съм намерил за сам. Това ми става. Тия двете кирки ми свършат и спирам клипа, ако намеря нещо намеря. Сега, какво се прави? Има модератор. 16. Много бе. 8 стака бяла вълна за 14. Диди за 4. За 15. Кредит. Така. Умрях с дъма кирка и дъма брадва. Какво се прави? Надали ще няма други игри, защото най-много на Counter-Strike. Да смея. Но на другите надали. Защото не искам. Какво кажа? Нещо. Няма нещо интересно, какво да споделя с вас, фак. Натам намерих многото диаманти и оттам идвах. Но нещо сега не иска. Така, копам си направо и ще трябва диаманти, копам си направо и пак диаманти. Но пропилях 8 диаманта, за жалост. 6 грешка. Но нещо не пречи. Ще намеря още. След някой епизод ще имам интро. И може вече сложа някаква банграунд музика, ще видам. Ако не, просто е така ще ми почват клипчетата. Какво се прави? Направихме доста неща по къщата. Даже сега като ми свърши тази кирка ще ви покажа. Направихме ферма за кокошки и за диня, за моркови и за жито. За друго не съм правил, защото не ми трябва, па и го нямам от какво правя картофи. Никъде не съм привен, никъде не ме правя. Защото, що правя? Кикнах го. Колко смешно.
Малко гавра. То признание. What the fuck? Какво беше това, бе?